Първо да се представите и разкажете от името на кого говорите, имали ли сте познати, кои са вашите познати, които са били вчера на тази акция на паметникът на Съветската армия? Казвам се Георги Василев, говоря от лично качество. Аз не бих окачествил това вчера като акция, като гражданска позиция. Не познавам хората, които са били там. Сутринта от медиите разбираме, че всъщност имало нещо се е случило, че е счупена плочата, че са задържани фенове на Левски. Това го разбираме от медиите и разбира се, синята общност има силна гражданска позиция и започва в Фейсбук да се комуникира и да се коментира кои са хората, имат ли нужда от помощ, поздравления за направеното от тях. И вече в този опит да се помогне, се опитват да се достигне до да се разбере кои са хората, имат ли адвокати, защо са задържани и така нататък. Разкажете ми какво са казали ваши познати, които са минали оттам и са видяли с очите си какво се е случило. Информацията общо взето е публична вече. Има някакви клипове, качени снимки. Това, което се вижда от всички е, че има след мача на Левски вчера, поздравление за победата. Хората са били в много добро настроение, празнували са победата и явно някаква част от феновете на Левски са решили да изразят за пореден път гражданската си позиция да спрямо този монумент на окупационната Червена армия. Както не веднъж, включително на стадиона, включително пред паметника, изразявана позиция. Вече на самия паметник е имало това, което всъщност всички си затварят очите, че има един незаконен палатков лагер, който се допуска да стои там дори след 10 часа, каквито законите забранява да има палатки. От друга страна, това е обществена зона, обществена територия и всеки може да отиде или да отдаде почит, или да се противопостави на този паметник. Съответно, тези левскари за пореден път се противопоставят, но там има хора, които не са съгласни с тях и е станало някакво съприкосновение. То нормално е да стане. Този паметник създава много конфликти и мястото му очевидно не е там. По какъв начин? Как е счупен паметника? С какво? Знаете ли? Това, което се пише в сайтовете и в медиите, до което аз не мога да потвърдя, не мога да отхвърля, е, че е бил счупен с чук, което е най-нормалното нещо. И предишния път мисля, че беше счупен с чук. Не знам това какво значение има, но бил е счупен, поздравление за което, въобще не трябва да е там, но по-важното е всъщност, че в момента се опитва да се изкриви посланието на това счупване и че това било хулиганска проява, че имало кражба, че имало някакви оплаквания от жени, което на нас ни се струва, че е опит да се отклони вниманието. Има 4 задържани, образувани са 2 досъдебни производства, това е информацията от СДВР, за хулиганство и за кражба. Имало ли е сред феновете на Левски задържани? Ние не знаем до този момент задържаните хора, фенове ли са, откъде са и какви са точно. Предполагам, че ще се изясни, но в тази група най-вероятно е имало фенове на Левски. Не го изключвам, силно вероятно е, феновете на Левски имат позиция, както вече казах няколко пъти. Вече за обвиненията, наистина ми е интересно и на мен и на обществеността да разбере за какво биха повдигнати те, както неведнъж е коментирано и в публичното пространство, че това е политически протест и че тези паметници създават само разделение. Знаете ли, имате ли такава информация за това кой и дали фен на Левски е откраднал чанта на жена и е нападнал с отворен газ? Аз съм твърдо против да се използва думата открадване. Първо, каквито и хора да са отишли там, каквото и да са направили, те очевидно са отишли да направят политическа позиция, политически протест. Няма абсолютно никакъв мотив за кражба и крадене на каквото и да било при
положение, че там седят вече може би от 2 или 3 дни. Всички знаят, че тези хора седят там. Всички знаят какви хора стоят там. И кражбата не е по никакъв начин меродавно към този случай. Това с кражбата изглежда абсолютно като опит за отклоняване на вниманието, опит да се определи това на хулиганска проява, което абсолютно не е. Да, ние сме против насилието, но очевидно няма друг начин. Очевидно, на властта и е трудно да си защити националния интерес и паметта на, и да си уважи собствената памет за собствената история. И че този паметник всъщност символизира една окупация и една окупация на България, която я докарва до фалит. Добре, много ти благодаря. Друго нещо, това, което искам друго, да допълня, да. Че изключително интересно е поста във Фейсбук на Костадин Костадинов, който си позволява да нарече феновете на Левски или да ги оприличи по някакъв начин в поста си фенове на Левски и думата е ничари. Човек, който се опитва да си придаде облик на патриот, свързва Левски и клуба, който, чието патрон носи, чието име е патрон на Апостол на свободата, нарича феновете еничари. Това, ако не идва да покаже, че всъщност тези хора се опитват всячески да отклонят вниманието от проблема с едни груби средства, с един език на омразата и с един език на тотално неуважаване на историята. И тук с феновете, които са не един и два пъти са правили патриотични хореографии на стадиона си, защитавали са патриотични ценности и идеали.